Според кмета, статута на сградата трябва да се запази и затова предлага там да се открие консулство на Румъния. Инициативата обаче трябва да дойде от румънска страна. Писано е до външно министерство, непрекъснато имам разговори с българския посланник в Румъния и с... имали сме такъв разговор с румънския посланник в България, но идеята трябва да дойде от румънската държава. Ние имаме в Русе почетни консулства, но аз много тежко приех закриването на последното държавно консулство на държава. Независимо от политическата обстановка в момента и неприемането на войната, която се води от моя страна. Но ние сме имали в Русе над 10 консулства. Не можем да го приемаме. Чисто институционално града вече не е консулски. Пловдив е, Бургас е, Варна е. Реално това мене не го приех добре. Въпросът е да видя кой ще бъде постоянния министерски съвет, на когото ще е вече функция да уреди консулските отношения и ще търси активна намеса в тази насока. По всички, и народни представители, и министри, реално ние трябва да се държим на нещата, които имаме. Като сме били консулски град, да държим да бъдем, да не го приемем лесно, че вече не сме. В момента разходите на общината по имота са минимални за поддръжка и видеонаблюдение. За момента си я пазим, чистим, косим, махаме клоните, за да може с камери да гледаме, да я пазим. Страхувам се от вандалски прояви, каквито не съм изключил в момента, в който разбрах, че я напускат. Когато сградата спря да има такъв статут, полицията спря да я охранява. На часа бяха жива охрана от Корс и в този момент 5-6 дни от нея да разположим камерите. Разположили сме камерите и сега се охранява с камери и СОТ. От Външно министерство официално са изразили становище, че статута на сградата вече не е на консулска служба и е в прерогативите на Общинския съвет в Русе да вземе решение какво да се случи с сградата, която е частна общинска собственост.